Това сте готови. Благодарим ви, че ни уважихте на старта на Берое за новия сезон. Както много добре знаете, предстои първо пресконференция. Пред вас са спортният директор господин Валентин Будев и старши треньор Александър Томаш. Познавате ли много добре. По-късно след около час някъде към 18.30 на спортна база Берое също се появите, където ще се състои същинската първа тренировка. Раздал съм ви материалите, виждате групата, с която Берое ще започне днес и програмата за подготовка. Както е обявено, възможно е да има промени и корекции. Такива настъпиха днес на обяд, но от главните действащи лица на пресконференцията ще разберете повече. Предлагам да започваме директно с вашите въпроси. Заповядайте. Томаш, първо някои думи болест от чисто физическо състояние на момчетата. Здравейте от мене. Въздали сме програми на момчетата и на новите, и с тези, които преговаряме. И точно за това четвъртък, не, в петък и събота ще бъдем в Царско село, където ще направим изследване, което ще обхванат абсолютно всичко. Не виждам подробности и ще бъда наясно с това даже дали има някои фаворити карес. Тогава мога да дам точно оценка. Можем ли да очакваме нови футболисти от Царско село? Напредвайте. Уберо може да очакваме всичко. И все пак? Все пак водим разговори с доста хора. Спортен директор, мисля, че ако така има желанието, може да ви разкрие малко повече. Моята задача е, когато всичко приключи, има подпис, тогава да коментирам. Като просто е са небелязаните състезатели и в тази група влиза ли вратар на всяка цена? Значи, от тренировъчното ръководство набелязаните постовите, възлови, които ние търсим и водим преговори, са централен нападател и офанзивен халф. Вратар също така влиза в нашите планове, но, както и казахте, не на всяка цена. Защото вратарите, които има в България, водихме преговори с доста от тях, някои от... не доста, в смисъл с двама човека, които смятаме, че имат нужната класа да бъдат като опция на вратарския пост. Така да се каже, притесняват се от конкуренцията на Душан Перниш и съответно отказаха да дойдат в Берое като такива. Защото имат усещането, че идват с така, статута на втори вратари. Така че не на всяка цена. Имаме юноша с перфектни данни и ако не намерим подходящия човек все още в най-скоро време, може и да останем и с нашите юноши. Втори и трети вратари. И на двата поста, за които говоря и които тренерското ръководство искат така качествени попълнения, са чужденци. Може би тук, както преди малко попитахте господин Томаш, дали очаквате на Царско село, на изследванията, смятам, че наистина всичко е възможно. Има 2-3 дена, но не искаме да избързаме и още повече на този етап повечето от състезателите също избягват да прибързват, изчакват някакви по-добри оферти. Ние също желаем така да се каже, да попълним отбора с нужната класа. Като Томаш, какви ще бъдат целите пред отбора? Може ли да подобри това четвърто място, което взе през днес? И съответно турнира за и през поминали. Лично, ние треньорите, в лицето на спортния директор, сами си поставяме цел, която да надградим от предната година. Дали точно преди една година, тук на тази пресконференция, бях заедно с изпълнителния директор, в момента съм спортния директор и
Аз лично за себе си искам да надградим. Не съм убеден, защото съм разговарял с футболисти. Най-важното нещо за мен е, че виждате, няма много нови. Опитваме се да търсим детайли. Не е лесно, се позволя, не ми е работа, но да ви кажа, много е трудно в момента. Футболисти, които реално оценяват себе си правилно, искат да изчакат. Много е трудно да се преговаря, но да ви кажа, когато тези футболисти говорят за чужденци, разбират, че има интерес, подпитат и то говорят с други тяхни познати или сънародници, откликват много добре. Но проблема е, знаете, на всяка един и същ. Финансите, ние имаме параметри, следваме ги, няма да позволим на никой футболист да се опитва да извива ръцете на футболния клуб Берое. Искаме футболисти, които са готови да дойдат в Стара Загора, да дадат част от себе си и да отидат на по-добро място и да скарват по-добри пари. Така че от тази гледна точка сме категорични. Търсим качество, търсим детайли, искаме да надградим с класа, но не на всяка цена. Разбира, ако сезонът става и отчета, имаше първо бъдете игри, нали? Има ли индикация някои от тях да получат получили да ги имат? Според нас има вече... Мисля, че спортен директор може да отговори повече. Ние сме разговаряли на тази тема и ако той иска, може да разкри. Ами няма проблемите, естествено, че ще отговоря. Значи в момента, както знаете, имам изключени договори с трима юноши на Берое. Това са Иван Гошев, Стоян Иванов и всъщност на Диме Стария и Валентин Иванов. В момента в Гълъбово тренират от понеделник на Дим Ангелов и Валентин Иванов. Ситуацията с Иван Гошев ще изчакаме до последно и ако не намереме, така да се каже, добра опция на вратарския пост, той също ще остане. При всички случаи, това, което сме говорили с господин Томаш, Стоян Иванов ще остане с мъжки отбор поне на този етап. Ако решиме за преотстъпване, ще бъде малко по-късен етап, бих казал, за втория сезон. За сега течето остава с първия отбор. Това е за юношите, които започват, имат договори, започват някъде да бъдат преотстъпени. Другите, които ще започнат подготовка, това са Георги Маджаров, това Никола Маринов и Радо, като трети вратар в момента за лагера. Знаете, национал, до 17 години. Така че това е положението с юношите. Какво е състоянието на Георги Ангелов, на Вандерсон и на Радо Стойнев за всичките минути? Ще започна с нас, но убеден съм, че няма да бъдат на 100% това, което аз искам. Обяснил съм на тях двамата, обяснил съм на ръководството, че това, което аз ще искам от тях, ще мога да го получа след подготовката зимата. Така че ще им бъде давано игрово време, ще бъдат интегрирани бавно, полека, не на всяка цена, защото тези контузии, които те претърпяха, и психологически, и физически си има нужното време и няма да бъде нормално да ги фърнем. Но като възстановителен процес, те вече са готови да се включат с нас наравно, но ще гледам в течение на времето да ги интегрирам. Има ли реален интерес и оферти към играча на Берое към мен? Значи има. Има за двама футболисти. На този етап нищо конкретно. Ако пристигнат реални наистина оферти, водим някакви разговори. Няма нищо лошо в това. В крайна сметка, при добра оферта да се разделим с някои от футболистите. Плюс това, за сега нищо конкретно не мога да кажа. Да, за треньорите това не е най-добрият вариант, но в крайна сметка това е един пазар и смятам, че нали, няма нищо лошо в това случай.
Но за сега нищо конкретно няма какво да съобщим. Въпроси към двамата, ако позволите. Днеска става пак програмата. Програмата е програма. Трябва да играем срещу всеки един. Да ви кажа, вече започвам трета година, не се интересувам. Преди, кой ще играем, колегите говорят, коментират. Трябва да играем срещу всеки един. Трета година започваме, много съм амбициран аз лично. Лично, треньорския екип и спортния директор да направим така, както го виждаме в главите си. Та, за това ще трябва, ако може да запазим състава. Разбирам, че е пазар. Има се ръководство и решават, но какво да направим, когато дават такива пари, които ръководство могат да откаже на нашите футболисти. Така че аз го разбирам това нещо. Опитваме се да работим по най-добрия начин. Виждате, че се работи на всички фронтове. Не отстъпваме. Не отстъпваме по организация. Не отстъпваме спортно-технически на доста от водещи отбори в България. Искаме да качим още едно ниво нагоре. Господин Томаш, един месец е реално времето за подготовка. Някои от вашите колеги коментират, много или малко ми се вижда, тъй като е в сравнение с предишния сезон, още по-рано започва. Реално Бро е, може би, последния отбор, който започва подготовка. И на база и това, относно селекцията, не се ли притеснявате, че няма да имате сглобен състав за пореден път? Ще започна така, ако някой смята, че това е подготовка, греши. Ако някой тръгне да прави подготовка, ще има проблем. През сезона, ако някакъв футболист се контузи и отсъства две седмици, след това правите му подготовка. Така че, тук е разликата. Времето винаги не стига. Всеки се оплаква това нещо. Трябва да го приемем с усмивка и да работим по начин, по който максимално бързо да вкараме отбора в спортна форма. Раздадем се програми, ако не са ги спазали, ще имаме проблем. Признавам се. Но нямаме друг вариант. Нито аз, нито който да е колега. Естествено, че искаме 40 дена да могат да починат. Не само физически. Да учуми абсолютно всичко в годите, за да могат да бъдат заредени. Но трябва да се образяваме по най-бързия начин. Трябва да работим съвкупност и да търсим максимално бързо да влезем в спортна форма. Имаме матч още след 4 дена, 5. Аз ще взема също отношение към въпроса, който зададе господин Стефанов. Първо, относно програмата, която излезна, лошото в момента е, че вече Ботев Враца отказаха контролата, която беше предвидена. Нормално. Ние ще търсим също контрола с качествен противник за 5-6 непосредствено преди започването на първенството. Относно това за дали за пореден път започваме с така некомплектован състав, смятам, че през сезона 2017-2018, когато Александър Томаш застана начело, положението, леко казано, беше трагично тогава. Наистина с много малко футболисти, бих казал, напълно в движение някаква селекция. Докато за сегашния етап аз лично не мога да се съглася с вас и смятам, че успяхме най-важното да запазим основната част, ядрото на състава, обиграни момчета в повечето линии и за позициите, които наистина търсиме, вече имаме съгласието на единия футболист. Сега ние ще преценим дали относно, пак казвам, финансовите параметри. За другия пост също имаме двама-трима наблязани футболисти. Водим ежедневно някакви разговори. Така че смятам, че няма да бъде в такава степен късно, за да, и дори на тези двата поста и да приключим с селекцията. Защото ние нямаме нужда от повече футболисти. Господин Томаш, казахте, че целта за новия сезон ще бъде да вдигнете едно ниво нагоре. Това означава влизане в тройката и гонене на евротурнири. Това мисля, че вие като интернетни хора точно така трябва да го разберете. Сега, много ми харесва въпроса, че се разделя.
Вижте, откакто съм тук тренер, отпадаме един път от Успи срещу Лудогорец и втория път за купата от Успи срещу Ботев. Купата най-прек е път към Европа. Много искам Беро да играе в Европа и аз да бъда старши тренер. Ще ви кажа защо. Защото това е престиж за всеки един. И съм много искрен, съм много директен. И това не е само цел, но вътрешно аз много го искам. Сега, дали ще бъде през купата или през първенството, ако ми питате мен, аз ще го кажа директно. Искам през първенството. И ще ви кажа защо. Защото е по-трудно, но е по-сладко. Две години поред успяваме да бъдем на четвърто място. Това показва, че има градация, има така запазване на основите, които сме положили. Спортно-технически говоря. Не трябва да се задоволяваме, трябва да искаме повече. И не само ни, а и футболистите. И да ви кажа, ако не се случи, живота продължава усмивка, да се научим уроците и продължаваме напред. Дали тук или на друго място. Но това е, което искаме ние и треньорите. И съм убеден, че е постижимо. С много работа, с много труд, обединение, защото във всеки един период, във всеки един момент има бури. Въпросът е като дори бурята да бъдем в пристанището. Разбирате ме, кое искам да кажа. И първата година имаше такава буря, и втората година всеки един отбор. Миналата година Тотнам лято започна без да привлекат нито един футболист. И стигнаха до финал. За нас е огромно постижение, но за някой е провал. Така че кой как гледа от какъв ъгъл, вече всеки сам за себе си може да се направи кое е правилното. Аз искам отбора да дигне нивото, да бъде по-постоянен. Защото имали сме случаи, когато играем много добър матч, следващия матч не е на това ниво. Ако там подобрим постоянство, 2-3 матча добри, окей, един нормално се разкачи, после пак 3-4 матча добри, това означава, че сме правили постоянство. И ако не успеем тогава да влезем в тройката, значи конкурентите са били по-подготвени, по-можещи. На една пресконференция се каза, че с позволени и с непозволени средства се работи. И искам да влизам в тази материя, защото аз го казах отдавна, все още съм доста малък. Но това искам като спортно-технически, а мисля, че Беро е клуб, който не отстъпва като организация и спортно-технически на водещ отбор в България. Аз също ще взема отношение. Естествено, че като спортен директор тази длъжност е буфера между ръководството и треньорите. И човека, който в крайна сметка е на двете страни. Поставяне задача от ръководството на ПФК Берое е Лига Европа. Както каза и господин Томаш, трудно ще е, особено при така сериозно афишираните амбиции на Лудогорец, Левски и ЦСКА за този сезон. Но аз лично смятам, че ние имаме също достатъчно класни футболисти и желание, мотивация да си постигнем, така да си каже, целта. Смятам, че четвъртото място, което заехме, в никакъв случай не може да бъде определено като някакъв провал и ние не го чувстваме така. Да, имахме някакви мини-кризи, които успяхме със чест да излезем от тях. И завършихме първенството, бих казал, по най-добрия начин. И това може би дари сега и самочувствие на всички футболисти, които са тук в момента. И те да гледат под друг ъгъл предстоящия шампионат. Защото се видя, че можем да играем срещу така наречените лидери. И пак казвам, без помощ, както бих казал, че всички тези грандове получават пред целия шампионат. Ние успяхме да изгледаме с 6 и мисля, че това дари достатъчно самочувствие на футболистите и дано да се, така, се покаже и за новия сезон. И точно, вие заговорихте за Руци, а ли Берой си е научил урока да не губи точки, по-низкостоящи от него отбори? А дали го е научил? Надявам се да е дал отбора, чакам от вас. И аз се надявам да е дал отбора. Вижте, много показателно беше миналата година, когато се разделихме,
начинът по който играем ние. Значи вижда се, че когато срещу нас отборите, да го кажа така, играят, за да не загубят, имаме проблем. Но не само ние, това е в световен мащаб. Това лято, вместо да почивам, точно това съм правил. Последните 30 метра. И ако ми кажете колко треньора успява там да разрешат нещата, това е най-трудното. Това е най-трудното, но пък е най-сладкото, когато успяваме да го направим. Господин Томаш, колко е важно намирането на нов нападател на този етап, особено това, че Беро имаше проблеми, намирането на алтернатива на Мартин Камбуров, на база това, което ви казах в края на лесно, че възнамерявате към него един по-различен поглед за предстоящия сезон. Може би да кажете дори колко мача планирате за Камбуров през новия сезон, като натоварва? Вижте, за Камбуров няма какво да говорим. Той сам говори за себе си, с името си, с цифрите, които са зад него. Това е човек, който страшно много помага на Бероя. Но когато фърлим абсолютно цялата тежест върху него, не чувствам отбора така, както искам аз да го чувствам. Искам всеки един да бъде важен и да подчинява себе си на отбора. И това го прави Мартин Камбуров, човек, който е централен нападател, човек, който е номер едно голмайстор. А вие знаете, голмайстори, това са хора, които са специални, със специално его. И този човек успява да потисне егото си в името на отбора в много мача. Виждам, че в някоя ситуация е изнервен и съм говорил с него, но аз не мога да се сърдя. Той е стакан и заради това е Камбуров по този начин. И пак ви казвам, само шапка мога да му свалим, но не можем да фърляме абсолютно всичко върху него. Това означава, че да е водиш човек с облеканата, защото искам да ви кажа, че той тренира по начин, по който почти той и душно. Това са професионалисти до мозъка на кости. И с храната позволяват си да излизат, позволяват си да се лягат с жени, позволяват си да се пинат нещо. Но тези хора знаят как да живеят. Тези хора знаят тънкостите. И знаете ли защо? Защото виждат края, а искат да е по-дълго. И точно, за да не приключим Камбуров по този начин, съм убеден, че Камбуров ще има ролята. И съм убеден, че той пак ще кара 14-15 гола. И даже може да бъде по-щастлив. Защото трябва да махна това бреме, което е върху него. Да води отбора, да вкарва всеки един матч. И това също е психология. И той го знае. И той го усеща вътре. Камбуров може да играе всеки един матч. Защото той се поддържа по този начин. Но Камбуров психологически се натоварва повече, а не физически. И ако махна това бреме психологически от него, той му вкара двойно повече голове. Защо трябва да фърлим всичко върху него? Нека да седи малко в сянка, пък той ще гръмне като бомба. Но главам всичко, спокойно ли сте тия проблеми, които имаше повече? Аз имам особено мнение върху тези неща. Разговарям с него. Нормално е, но вижте, ние сме публични личности и е много важно да оценяме ситуациите. Но все пак сме хора и грешим. Сега най-лесно да го нападнем. Напротив, сега в този момент да покажем, че сме хора, да го подкрепим. Той си е разбрал грешката, но всеки един от нас греши. Вие не сте го правили. Ако вас сече някой и така не му казвате ни цветущи, всички го правим. Така че дайте да бъдем хора, да бъдем реални. Камбуров е Камбуров, защото се го е изградил. Да, много шум, само че ако тръгна по центъра и почна с него с телефона, 250 Камбуров ще излезе. Обаче никой няма да им обърне внимание. Така ли? Това е истината. Оценил се грешката човека, надявам се, че това е един урок, който също той преминава. Господин Томаш и господин Бров, към вас, господин въпрос, вярте, по-скоро първата част към господин Томаш. Притеснени сте, че може да попаднете отново в ситуация, както началото на пролетния полусезон без алтернативи на някои позиции? И господин Бров, решено ли е ръководството да действа при подобни сценарии, защото казахте и самия вие, че има интерес към двама играчи на Берое, ако хипотетично Берое остане без алтернатива на някои позиции, готово ли е ръководството да вземе нужните играчи, които да бъдат взети за алтернатива? Вижте, в живота, а и в футбол е така,
нещата се случват около нас и знаете ли кое е най-важното? Не какво се случва, а как реагираме на това, което се случва. Има хора, които постигат страшно много с един крак и с една ръка. Само че те не са го знали, когато са имали два крака и две ръце. Така че дали е готов аз, клуба или спортен директор, естествено, щом сме тук, преценяване. Винаги има преценяване. И ще ви кажа защо. Защото тези футболисти заслужават и могат да отидат на по-добро място. Но аз искам, когато се тръгнат от тук, те да му направят с ясното съзнание, че те го искат. Да дойдат и да кажат благодаря на героя, благодаря на вас, благодаря на целия щаб, абсолютно всеки един, защото всеки един е важен. От домакина, през чистачките, защото всички сега казвате моето име, обаче съм убеден, че от вас половината не познават чистачките, които са много важни в нашия клуб. Които са много важни, всеки един е важен. Така че ако можем, ще се застраховаме. Ако не можем, ще реагираме в времето. Не се преценява това нещо. За втората част на въпроса, за така показаната пролетния сезон колебание по-скоро, смятам, че ние бяхме подготвени чисто с хората, които дойдоха, знаете много добре, и Педро Жени и Охени бяха хора, които много предварително знаехме, че, така да се каже, ще бъдат при нас. Но, може би, тук не бяхме подготвени, че те няма да дойдат достатъчно добре физически подготвени. Там се получиха, може би, така катаклизъм. Що се отнася до сега, ако дойдат оферти наистина реални за някои наши футболисти, да, имаме възможност да реагираме, но тук стигаме и до някъде, как да кажа, първият момент е интегриране на повече юноши, това, което аз най-много искам. Не казвам, че треньорите ни го искат, но от тях се иска определено класиране. Както виждате, на много места има момчета млади, които започват с големи, така, с самочувствие, и следващия момент не се постига това, което се иска от тях. В варианта, в който ние желаем да направим една така симбиоза юноши, български футболисти, затова привлекахме тук и момента, може би, и да кажем за Юли Ненов, едно момче, което смятаме, че ще ни даде достатъчно така конкуренция на поста като външен футболист. Българен, пак казвам, също важи и за Петко Цанков. Също сме го наблюдавали достатъчно агресивно, младо момче. Човек, който винаги, естествено, ще получи шанс. И в крайна сметка, по този начин, ние затворихме отсъствието и на Леони, и на, така и на Мешка, да кажем, до някъде. И пак ви казвам, с двете позиции, които продължаваме да търсиме, ще приключим селекцията. Ако се появи реален купувач за някой от нашите футболисти, имаме готовност да реагираме. Господин Тодорович, Никита Баранов и Петър Ожени, а и Океана завършиха сезона с физически проблеми, за един мерфер през операционната зала. По състояние се видя, че и Баранов ще се пресъни по-късно към топката на бъра. Никита трябва да пристигне утре. Има проблем с билетите. Океана пристигна вчера. Вижте, ако говорим за уроците, миналата година зимата закъсняхме с операцията на Боби Цонев. Направихме, той не беше готов за началото, но пък го продаваме. Може би още малко трябваше да закъснем. И сега предпочетохме да не ги използваме в последните мачове, да направят нужната интервенция, за да могат да започнат подготовка наравно с нас. Аз и екипа си направихме така труда да разберем защо се случва това нещо. За Никита мога да ви кажа, че е нормално човек е да отпърнаско, където е играл само на изкуствен терен. Физиологията е нещо, което доктора може да каже повече, но аз също се интересувам от абсолютно всичко и е нормално да се получат там проблеми. В тренировъчния процес използваме методи, които са максимално близко до това, което правим по време на матча. Така че и новите момчета сега, Петко Цанков,
юли ще трябва по най-бързия начин да научат тялото си, за да успеят да бъдат физически на нивото, което искам да бъдат абсолютно всички дни. Защото вие видяхте, аз съм убеден, че нашия отбор е един от отборите, които е най-добре подготвен. Но когато работиш по този начин, неминуемо, ако не обръщаш достатъчно внимание от професионална гледна точка извън тренировъчния процес на себе си, имаш проблем. Но вече говорим за една дума, кавички, професионализъм. Друг въпрос, колеги. На ремонтът на терена ще бъде готов в тази мечта. Ако не ще играем тази половина. Ами, дяло. Сега смятам, че тук е излишно да коментираме. Много ясно, че ще бъде готов, щом е започнат. Това е официален матч. Да. Няма да излезем ние на верена стадиона. На този етап, ако не е станал наша собственост. Е, има ли индикация? Може и да има. Така, виждам, че няма ти получил въпроси. Благодаря ви. След малко на спортна база бера. Обръщаме внимание, че трите контроли, които обявяваме с участници от Лига Европа, трите отбора играят предварителни кръгове там. Всичко своевременно, което има по промяна, ще го уведомяваме. Още един път ви благодарим и заповядайте след малко спортна база. Ние благодарим.